И здравейте хора от YouTube, това сме ние. Да, и това е ревю на нашия сервер. Ето го сервера, много попаднал, значи влизат по много хора. Така, чайте ми кажете хай на YouTube, кайте хи на YouTube, човек. Букша клета. Кажете хай на YouTube, после линк. Чакайте само да рисувам копна линка, да. Да, и така хора, това е началото. Ето тук е уютно страхотния спаун, строен от две котри. Да. Четам. Хай YouTube, абонирайте се за мен в YouTube. Те се за мен... педерас. И така, чупихме една столбичка. Мадавка, климата, мадавка. Хай YouTube. Така, и... Климатик мадафака почваме ревюто. Това е Warp Enchant. Вижте, находете на Warp Enchant. Вижте, стъпвате се просто в блока. Warp End. Да, уютния Warp End. И аз 16 чумка. Коста тъмно е бате. Така. Ето го уютния Warp End. Ето там Warp Pepper. Скълчиваме ни Ларпе Венте. Уйга. Ето сега правихме евент. Ето тук Warp Event, сега Warp XP, който е уютен. Да кажем, зомби, къде са близо ендерманите? Вкарай. Наблизо е, кой ме интересува. И да кажем, тук почват дали така бият в спалните близове, почват да владрят и като натискате табелката Heal и са хилвате. Това нарочно го направих. Така, и като натискате табелката Heal са хилвате. Сега следващия Warp е LARP Fault, който възпълнва при атако... те са избити наши. Warp сега, Warp Mob. Тук си влизате и къртите мобове. Че да видим какво служи спанер. Нападите най-вероятно. Сега следващия Warp е Warp Pixel Arts, който най-вероятно ще... Да разлъжа го в момента най-вероятно. Вау! Някой явно тук е стоял, това е Фейсбука. Да. Някой го е намерил и го е грифъл. Да. Някой го е... Чекайте да ви прочетем табелата. Да го ядете всички. Да, някой го е намерил и го е грифъл. Ще проверим кой ще го банем най-вероятно. Да. Виждате какво е направил. Значи грифнал го е яко. И сега ще му бемайкам това. Добре. И не ще има ли снейка? 21 часа ще правим евент. Сега Warp PvP, който е спава е тук. Не знам точно къде. Ако искате texture пака, пишете в това, в коментарите. Ще не чуете. И
И сега ще направя на кофе слава. Той е, нали, ПП-3, пак просто аз си снимам с него. Ето вижте, влизате и... Уигъл. Да, между другото снимам. Тук има доста яки трапове, якия скин на дървото и... Умри, бе, куче! Ей! И сега не вървам. Тук ставате Супермен, гледайте. Аре, бе. Фак. Аре, бе. Сеци, нещо става с Супермена. Нещо става с Супермена. Като... Скочих. Ето тук ставате Супермен. Ето и тук е нещо от сорта на... Бой. Е, така пада. Чао. Обичам такова. Fuck you, apply. И аз искам да бъда някакъв тип, пише Роналдо на него. Добре, да, факт, моля ме бесиш. Тук е уютната дупка и така скаш. Уега. И тук съм режда. Там, айрон имаш дальше. Уега. Mega Event Night наклона Leather Clear. Така. TMS-6. Така, Panzerschutz. Общо взето това беше за сервер, само да видя някой Warp. Да, Warp Trade. Забравих Warp Trade ето тук. Някой е много да чуете на мен. Левали. Към. Левали. Тук отдолу трябва да има редстоун блок. Тупър, да, бе, омар. Чайте са един пистон. До сега бях между другото на море преди 1-2 часа се върнах. Уега. Окей, вече става. Окей. Окей, хора, това е някоя пара от карочките. Брат, нали знаеш Warp Pixel Arts? Ало, си? Нали, ало? Цеко. Pixel Art са го брифали Warp Pixel Art са написали да го духате всички и такива. Именно сега отиваме последния Warp XP, който много ще ме изкефи. Значи, това преди 1 месец сме се трудили до него, преди 1 месец това, представете си. Ender ферма. Сега ще ви покажем дизайна и можете да намерите на Evil сайт урока как се прави Ender ферма. Ето го нашия дизайн, така. И тук да кажем ендермените падат, първо падат, не знам. Падат пак. Да, и падат от... Вау. Добре. И падат от високо, да кажем, и на един хит, бум. И си вземат Ender Pearl, но трябва да стоите тук, за да се спадат, нали, да се фалят. Да, и хора, аз смятам това да е за този епизод. Да, 9 минути. Надявам се да ви е харесал. Лайк, subscribe. Най-вероятно ще снимаме как правим евент. Да кажи чао и спирам епизода тогава. Да кажи чао бързо!